Здравейте, аз съм Жоро, а вие сте с Бумеранг! В този епизод ще разберете какво се е случило на днешния ден. Ще ви представя новата загадка, ще ви разкажа интересни неща за изкуствения интелект и ще обявя победителя от предишната игра. Останете с мен до края, за да разберете кой спечели 50 лева и какъв е отговора на предишната загадка. Нека да преминем към фактите за днешната дата. Знаехте ли, че на този ден през 1916 година е роден Кърт Дъглас, американски актьор, продуцент, режисьор и писател. Той е един от последните оцелели звезди от златната ера на Холивуд и е изиграл роли в класически филми като Спартак, Пътят на славата и 20 000 левги под водата. Той е баща на актьора Майкъл Дъглас и дядо на актрисата Катрин Зита-Джонс. Интересно, нали? А сега да чуем новата загадка. Джудже, фея, честен адвокат и полицай седят на една маса, на която имало банкнота от $100. Тогава изведнъж светлината е изгаснала. Когато след малко запалили лампата, банкнотата била изчезнала. Нямало я. Кой е откраднал? Ако знаете отговора, напишете го в коментарите под видеото. Един от вас ще спечели 50 лева, ако познае правилно. Отговорът ще бъде разкрит в следващия епизод. Успех! Имам за вас 5 интересни факти за изкуствения интелект, който използваме всеки ден, но може би не знаеме много за него. Ето ги и тях. Първо, изкуствен интелект, или наричан още AI, е способността на машината да извършва задачи, които обикновено изискват човешки разум. Второ, терминът изкуствен интелект е използван за пръв път от Джон Маккарти през 1956 година. Трето, един от първите примери за AI е компютърът Deep Blue на IBM, който е победил световния шампион по шах Гари Каспаров през 1997 година. Четвърто, един от най-известните тестове за AI е теста на Тюринг, който е предложен от Алан Тюринг. Тестът се състои в това човек да разговаря с машина и друг човек чрез текстови съобщения и трябва да определи кой е. Пето, едно от най-големите предизвикателства за AI е да разбере и генерира естествен език, т.е. език, който използваме в ежедневието си. За тази цел AI използва методи като статически анализ, невронни мрежи, семантични правила и машинно обучение. Няма да говорим за тъмната страна на изкуствения интелект, защото все още не е заплаха за нас. И това бяха 5 факта за изкуствения интелект, който ни обгрижва и ни помага в много области на живота. Надявам се, че сте научили нещо ново и забавно. А сега е време да обявим кой е победителя от предишната игра. Спомняте ли си загадката? Тя беше: какво е общото между Наполеон и популярна игра за мобилни телефони? А отговорът е Angry. Защо ли? Защото Наполеон е променил картата на Европа с неговите завоевания и реформи. Но той също така имал неговите слабости и грешки, които довели до неговият крах. Наполеон бил известен като Angry Corsican, прякор, който му бил дал английски прес, а играта, за която става дума, е Angry Birds, една от най-успешните и популярни игри за мобилни устройства. Думата Angry се пише с 5 букви, точно както искахме. А нека сега да се прехвърлим към томболата. Само искам да вметна, че всички участват в томболата, които са коментирали правилно, а не първите 10. Това беше само за първи епизод. Сега да видим кой печели.
Много от вас са познали правилно, но само един от вас ще спечели 50 лева. И този един е User PP4DL4CC8C. Честито! Моля, свържете се с мен на имейл, който ще оставя в описанието на видеото, за да получите вашата награда. И това е всичко за днес, приятели. Благодаря ви сърдечно, че гледахте този епизод на Бумеранг. Не забравяйте да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката и да коментирате видеото, за да имате шанс да сте един от късметлиите в следващия епизод. Ако искате да разберете правилата на играта, изгледайте това видео. А ако искате да разберете как и кой спечели предишната игра, изгледайте това видео. Аз съм Жоро, а вие бяхте с Бумеранг. Бъдете здрави и щастливи! Чао!